Бебче, айде навънка. Времето е много хубаво, човек. Айде ще ти чакам тук на пейката, пред блока. Каква пейка? И това момче? Синко, мога ли да седна при теб? Не. Я разкарай това подобие на крак, бе. Не. Сядам. О, чай сега ти разкажа нещо. Всичко поскъпна, хляб, Ще се гръмна там, човек. пенсията малка. Тук ли трябваше да седне? Каза ли нещо? При всички други Не пейки. те чувам. Господи! То нещо за Господ. Вземи си го! Ти на Божен ли си, брат? Ало, бебче. Какво правиш, бе? Ще се чакаме. На кой звъниш, бе? Ще дойде сега да знаеш. Тръгвам. Къде тръгваш, бе? Към църквата ли тръгваш, бе? На Божния? Той си мисли, че когато се отърве от мен, той знае ли, че аз съм бил рапър на времето, сега ще го преследвам до тях. Нека Дартак не спре да ми говори, разбираш смисъл, Дартанян, бе. Да, ще се прибрах вкъщи и всичко е наред. Докъде бяхме стигнали с тебе? Бебе, причува ми се гласа на този дъртя. Ма си въобразявам, може би, защото съм гладен. Ще ти затварям, да знаеш. Айде, бебе. Ти какво правиш тука, бе? Как изобщо влезна в дома ми? Какво правя, бе? Гледам промоциите.